Как да изпълняваме упражнението Face Pull? На първо място не слагайте прекалено големи килограми, защото упражнението натоварва освен задните рамене и рамения маншон. Това са група от мускули, които са доста по-слаби от задните рамене и шансът от травми за тях нараства пропорционално с повишаването на килограмите. Хванете хватката удобно, стъпете или в разкрач, или толкова стабилно, че да не се налага да движите торса си напред и назад по време на изпълнение на упражнението. Спуснете раменете максимално ниско, за да не се налага да активирате вашите трапецовидни мускули и започнете да изпълнявате упражнението. Като издърпвате лактите назад, се стремите в същото време да направите и външна раменна ротация. За целта най-добре просто издърпайте тежестта назад и едновременно навън, т.е. да хванете широко ръкохватката, за да може да не натоварвате вашите бицепси, а да натоварите основно и само задните рамене и рамения маншон. Смятам упражнението за доста здравословно за много от хора с проблеми в гърба.